Колкото и нов сегмент да е ултрабук като понятие, то представителите му в повечето случаи си приличат. Dell XPS 13 също е ултрабук, но някак различен в почти всяко отношение. Не само като дизайн, който е видим, но и като хардуерен пълнеж. Също така като история. С какво? Отговор на този въпрос зрителите на DigitalBG предстои да разберат в следващите няколко минути. Започвайки от историята, XPS 13 се анонсира пред широката публика като първият ултрабук на Dell. Реално обаче не е така. Бранда от край време разработва свръхтънки машини в високият клас. Дори дебелият под сантиметър XPS Adamo, който през далечната 2009 година ви показахме обстойно, се явява първообраза на днешните ултрабуци. Още изваждайки XPS 13 от кашона му, пред нас се разкрива луксозна черна кутия. Там в кадифенка лъв намираме самият ултрабук. Дизайнът е ефектен и нетрадиционен. Горният капак е от анодиран алуминий, а долният от карбонови въглеродни нишки с гумиран прозрачен пласт върху тях. Погледнат под ъгъл той прелива. Крачетата за поставяне са заменени от дълги линии. Под едната разкриваме охлаждането, а под другата намираме вградената батерия. В средата на корпуса с размер на визитна картичка откриваме алуминиево капаче за сервизна работа. Теглото на XPS 13 е 1365 грама, а габаритите му съвсем компактни. 316 мм ширина на 205 мм дълбочина, а дебелината варира от 6 мм в предната част до 18 мм в задната. Платформата умишлено е направена да стои под лек ъгъл. Неведнъж сме споделяли, че това освен дизайнерски ефект е и функционално решение, помагащо на използващият машината при продължително писане. От друга страна, 18 мм е може би най-дебелият профил при ултрабук, който сме тествали досега. Но отново не случайно. При XPS 13 в задната част са разположени споменатата вече вградена 6-клетъчна батерия с над 8 часа капацитет на автономна работа. По този си показател машината се класира на челна позиция сред конкурентите си. В дебелото пространство на този дел са разположени и два стереоговорителя Wave Max Audio 4 с мощност от по 1,5 вата всеки. Звучението е достатъчно силно и чисто. Както знаем, едно от болните места на ултрабук сегмента е именно звука. При XPS 13 то очевидно е излекувано. Дисплеят, който Dell са избрали за своят ултрабук, е TrueLife WOLED с 13-инчов диагонал и HD Ready резолюция 1366 към 768 пиксела. Цветовете са реалистични, контрастът е добър, автоматичната яркост е една идея по-ниска, отколкото би ни се искало. За целта можем да я настроим ръчно. Самият дисплей се отваря под ъгъл от 110 градуса и има Gorilla Glass защитен слой. Той несъмнено е полезен, но леко пречи на работата на открито, тъй като прави екрана леко огледален. В горният край, непосредствено над камерата, пък намираме лека издатина. С нейна помощ отварянето на ултрабук екрана става много по-лесно. Самата уеб-камера е HD със самостоятелна подсветка и два стерео микрофона. Пространството около клавиатурата е решено черно, а материалът е магниев сплав. Тя се цапа много трудно, здрава е и напипане има усещане за кадифе. Бутоните са с островно разположение и самостоятелна силна подсветка. Тъчпадът е централно разположен, непосредствено под клавиатурата. Спомагателните му бутони са два и нямат ясно разграничение. Налична е поддръжка на 2 и 3 пръстов мултитъч. Изходите по периферията на Dell XPS 13 са поместени в по-дебелата му горна част. Вляво последователно са зареждащият порт, USB версия 2.0 и стандартен 3,5 мм аудио изход. Отдясно са мини дисплей порт, 10 пъти по-бързото USB версия 3.0 и син светлинен индикатор за заряда на батерията. Като хардуер, ултрабука се предлага с две разновидности на задвижващи процесори, съответно втора генерация Intel Core i5 и i7. Нашата тестова бройка бе конфигурирана върхово с по-силният i7-2637M. Той е двоядрен с 4 МБ L3 кеш и тактова частота 1,7 ГГц. Посредством Overclock технологията Turbo Boost 2.0 те могат да достигнат пик от 2,8 ГГц. Оперативната памет е двуканална DDR3 с 4 ГБ и 1333 МГц. А тази за съхранение на данни, няколко варианта SSD с големина до 256 ГБ. Цените, на които ултратънкият и ефектен Dell XPS 13 се предлага в момента на българският пазар, варират от 2300 до малко над 3000 лева за различните конфигурации.